Днес ще ви отведа в едно от най-загадъчните места в северозападна България – Белоградчишките скали. Тези каменни великани не са просто природен феномен. Те пазят спомени, които са живи от векове, истории за любов, предателство и проклятие. Легендата гласи, че преди много, много години в подножието на скалите се намирал женски манастир. Сред монахините живеела една невероятно красива девойка, на име Вита. Красотата й била толкова ослепителна, че дори монасите и войните от римските килии в околността не можели да устоят да не я гледат. Един ден край манастира минал римски пълководец. Сърцето му било закоравело от битки, но щом видял младата монахиня, се влюбил от пръв поглед. Любовта му била толкова силна, че скоро и тя отвърнала на чувствата му. Тайната им обаче не останала скрита. Скоро в манастира забелязали, че тя е с дете. За монасите и сестрите това било огромен грях. Събрали се и решили да накажат публично. В деня на разплатата, когато монахинята и любимият ти били изправени пред съда, небето изведнъж притъмняло. Чули се гръмотевици, а земята под краката им започнала да се тресе. И тогава станало чудо. Монахините се превърнали в каменни фигури. Римският воин и неговият кон също се вкаменили. А детето, казват, било превърнато в малка скална фигура, която и до днес може да се види. Така се родили прочутите белоградчишки скали, всяко от тях носи име – монахинята, конникът, ученичката, Мадоната. Хората вярват, че тези скали пазят вечната любов и вечната вина на онези, които някога живели тук. И ако се заслушате в тихите вечери край Белоградчик, може би ще чуете стъпките на воина и шепота на красивата Вита, заключени завинаги в камък.